Виждам твоя пламък. Как гори? Написах едно стихотворение, което е за теб преди малко, което по някакъв начин те описва като емоция и като сила, което ще напиша на гърба на тази тениска. Тази тениска ми е подарък. На нея пише мистер Босмен. Никога не съм искал да бъда лидер, да бъда човек, който ще каза къде е посоката, да бъда шеф, да се занимавам с заплати и такива трудности. Уви, сблъсках се. Тази тениска ми подариха в деня, в който отворих свое заведение за бързо хранене. И тогава аз осъзнах, че тая отговорност е тежест, която сваля раменете много по-надолу и е почти непосилно и невъзможно да я носиш. И в този случай разбирам и болката на Тити. И това време и внимание, което ни обръща Big Brother в момента, е не само за да кажа помогнете на Левски, а помагайте на всички. На тези, на които им е в повече, давайте на тези, които имат нужда. Да бъдем единни, да бъдем заедно в това, което се случва. Да не сме самодостатъчни, да не сме самосиндикални и всеки сам за себе си да казва аз съм лидера, аз ще ви покажа посоката. Не, нека всеки като отбор да вземе позицията си, един човек като Тити, защото инициалите, които са изписани тук вляво, те не са случайни. Тая буквичка Л не означава Левски, това означава лидер. Искам да дойдеш, за да покажа това, което виждам аз. Това е Л, а това е О. Това е любов към отбора. Това е също така любов към общността. Това е любов и лидер. Това е Тити. Благодаря ви. Да. И така, това е дизайнерска тениска. Не знам дали има други такива. Мисля, че е единствената. Надявам се, може да има някои други, но за да направя тази тениска уникална, аз ще напиша това стихотворение, което посвещавам на Тити, на гърба на тениската, така че категорично това ще бъде единствената такава тениска. Това, което в бързината успях някакси да доловя като емоция, като мисли, беше, че животът като пясък в шепите разпръснат, с любовта си като лава, изригваща през вените. В мига на кратка вечност бъди творец, създавай, бъди ловец, улавяй и без страх изгрей. Благодаря.